Здравейте и тази седмица в Рецепти за живота. Днес съм ви подготвила една супер тренировка и по-конкретно табата. Не ви трябва абсолютно нищо. Можете да я практикувате тази тренировка, когато пътувате в хотелската стая, когато сте сред природата, на поляната, в къщи, защото единственото, което ни трябва, е нашето тяло. За някои от упражненията може да ни се наложи да вкараме и стол, купче или някакъв уред, който да ни помогне примерно за едно от упражненията, което е за трицепс, да може да се подпрем. Но ако нямате под ръка, винаги може да импровизирате с някакво друго упражнение. Тези, които аз съм събрала тук, са примерни. Винаги трябва да знаете, че се съобразявате на първо място с вашите възможности и вашето темпо. Ако някъде нещо ви идва в повече, може да си удължите почивката, но вижте това, което предстои и след това може да направите и вашата вариация.
това беше за днешната тренировка. Надявам се да ви е харесала. За тези от вас, които се чувстват много добре физически подготвени, предизвиквам ви да я повторите или потретите. А така, разбира се, ще имате още по-големи резултати. За да съчетаете тренировките и с много вкусна и полезна храна, не забравяйте да се абонирате за канала ми Рецепти за живота и да не пропускате всяко едно от следващите видеа, които ви подготвим с много любов. Чао и до следващия път!